В Банка ДСК знаем хиляди причини да си купите нова кухня. Ето 20. Нямате кухня. Живеете в кухнята. В кухнята не се живее. Малко са ви шкафовете. Малко са ви чекмеджетата. Малка ви е фурната. Потребителските кредити от Банка ДСК. Не искате кухня на балкона. Миялната е сдала багажа. Дали сте на късо. Фламбирали сте вечерята. Искате жена ви да готви. Искате вие да готвите. Промоционалната лихва на Банка ДСК. Искате барплот. Искате остров. Искате гурме. На старата не може да се разчита. За да не си купите мотор. В Банка ДСК погасявате в избран от вас ден. Вземете това, което искате с потребителски кредит от Банка ДСК. Защото така.